Добре ли се вижда? Здравейте хора, аз съм Рекс и с един мой приятел ще снимаме клип на Don't Star. Не. Само ще говорим по скайп. И днес ще играем Don't Star. Днес спечелих Луди и Weaker Bottom. Ще играя с Луди. Добре. Сега ще се настроя World-ът на Long Day. Дълъг ден. Така. Само че се намаля музиката, ако може. Ще си я намалям и двамата. Сега се настроявам светата. То и аз. Сега се настроявам светът. Вот. Така. Избираме тук, моята версията е Rate of Giants. И си избирам сега гигантите, които ще са ми във версията на светът. По-добре да не те виждат. Само играта ще правим, нали? Да, нали се чува? Ще бъде малко късничък клипът, защото YouTube не дава много дълги клипове да се правят. Ето го Максуел. Не, някъде към... Да, 6-7 минути ще е. Не. Ивайло, ти по някой път ме казва колко минута говорим, за да... Говорим 4 минути. Добре. Значи може някъде към 4 минути. Още 4 минути ще е. Тук взимам малко мандрек за хелтът. Добре ли се вижда, Ивайло? Едно където се хелтвам с него. Ивайло, добре ли се вижда? Малко светло. Да, няма да я закачам. Лудит го пуска с една брадва. Да. Добре. Просто в замунта напиши Don't Starve и първото изтегли. И изтегли първото. Първото, където е. Добре. Сега Ивайло ще се тегли тази версия. И... какво да говорим? Сигурно утре пак ще може да снимаме клипове, нали? Ако е на линия Ивайло, иначе не знам. Сега да не ме звънне сега телефона, защото ще се прекъсне целия клип. Да. Ще почна... Добре, тук намерих нов праси. Аз съм просто пробвам да се стегла най-края данни, Ага. Колко минута говорим вече? 6. Добре, значи още някъде към 2-3 минути. Първото! То трябва да те пише Reign of Giants. Да, намеря го. Да, и нали знаеш как се тегля? И същото като това, като тая си долу стар.
Какво? Добре, тя ще се свали бързо. Завършим с нас кафешки. Добре, колко дълго вече? 7 минути и 40 секунди. Добре. Ивайло, ти искаш ли като дойде у вас някой път да те направя страница в YouTube? Ехо! Да. Да можеш да качваш клипове. Не, 8. Още малко може да го направя. Изсечам това дърво. Идваме ето тук. Козички, я кажи нещо за хората. Браво. И това ще е за клипът. Чао. Чао, аз бях Ивайло. Аз бях Гошо. И край на клипа.